that Esla? Как ще ходим по-нагоре и по-надолу, не ми ясно. Аз съм с нова, мога да пускам портове. Рипър, пробай да направиш слам атак. Добре, що ме прецакваш сега ти? Казах, пробай. А, мога да ви кажа, че с дирекшнъл атаката на мелето може да се движите нагоре. А, долко ти слабо с скоро. Май съм само аз да знаеш. Да, не вярвам в те. Обаче като стрелям с нормалното оръжие, нищо не му правя на главата. Хубаво, някак си не успеете да стреля... Добре. А? Отворих ли? Трудна работа. Някак си да му отворите вие главата, аз да му вкарам спората. Не става човек. Бия го и нищо не става. Супер, аз умрях. Какво е надолу да го съживя? Да, чакай. Ще пробвам малкият 4 и да видим като Марика никакво ще стане. А, вижте, може като умрете да се оправя, бе. Това е стък. По един ревайв му стане. Пак съм те, чек. Как те, момчета, unstuck? Ще свърши ли някаква работа? Не. Unstuck не работи. А, мълчи да, лудим само калбета прави. Това не мога си на тебе, брата. Чек, спората е ланшот. Валкира, валкира, само кълбета, човек. Че... Мале, тук понеже няма гравитация, на том кора права на приделите трябва ти. Ай, ай, ай. И Тори да също права на приделите. Ще пробвам ти с Task Ninja. Алти F4 да влезеш на ново. Ще дай да видим. Всички ли право не изимаш само печет? Аз влезнах вътре в нея. Дете двигателя и не им прави нещо. Кво стана? Къде? Шънцера, хаос, хедзен, аз. Всички решиха да...